Стига си ме гледала така, бе! Абе, ти слушаш ли, бе? Слушаш ли? Къде отиваш ти? Къде отиваш, Яна? Къде отиваш ти, бе? В Шумен ли ходиш? Къде отиваш ти? Давай. В града ли ще ходиш ти? Какво ще правиш там, бе? Абе, защо ме гледаш така, бе? Абе, няма да гледаш така, бе! Чуваш ли, бе? Абе, искаш ли да те оставя тука, бе? Абе, ще те оставя тука, бе! Ще те оставя тука! Бора! Слушай! Ще ти дърпам ушичките! Ще ти дърпам, така, ще ти дърпам ушичките! Така ще ги дърпам! Бора! Ще ги дърпам, така ще ги дърпам ушичките! Чуваш ли, бе? Абе, чуваш ли, бе? Абе, чуваш ли ти, бе? Денис? Please. Look at me.